За мен най-важната стъпка, най-важният подход е рационално и прагматично да подхождаме към корупцията, т.е. не да имаме някакви морализаторски, максималистични очаквания, рационално да избираме какво може да промениме и от тук, нали, избирайки правилно какво може да променим, съответно да преценяваме ресурсите, които имаме, с които може да го направим. Примерите, които дадох, че вероятно най-лесно бихме могли да редуцираме, примерно, уличната, всекидневната корупция, с която се сблъскваме, като се започна от бюрокрацията в общините и данъчната администрация и се стигне до, да кажем, пътна полиция. Другото, което за мен е най-важно и с съдбоносни последици ми се струва, е ДДС измамите. До момента, в който ние не ограничиме тази гигантска икономика на ДДС източването, ние няма да може да засегнем най-сериозния риск за бъдещето на страната. Това е олигархията, т.е. клиентелизма, който взима редовна такса от всички ни и съответно ограничава конкурентоспособността на страната.